И здравейте, хора, аз съм Отварям и днес ще отварям Legendary Chest, но ще изчакам няколко време, за да стане, за да ми иска 13-тия манта, за да го отворя. То през това време мога да отворя този хубав краун чест. 830 гол, 2 джема. Супер! Дарт Гоблин, Нил Хорт, Рокет и Баун. Добре, хора, готови сте. Затварям с очите. Гледам. Далок. Брат, ти сериозно ли? Еми, добре, хора, има някакъв шибан лог, брат. Ми, добре. Хайфам с мия хорда, рокета. Факам лук. Добре, поне имам 3 легендарки вече. Така, къде е това? Дарт Гоблина. Добре, хора, тук ми се да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, абонирайте се канала ми, отдарете по един лайк. И също ще има и друг Legendary Chest. Абонирайте се канала ми, отдарете по един лайк на това видео. Ако ви е харесало, лайкче, сабскрайбче, камбанка, за да не пропускате нито един мой нов клип. И бай-бай.